Поредно разследване стартира срещу бившия френски президент Никола Саркози. Подозренията са за манипулиране на свидетели и измама, свързани с разследването за финансирането на президентската му кампания през 2007 година. Саркози е обвинен в манипулиране на свидетел и в престъпно сдружение с цел извършване на измама. Към момента няма коментар от адвокатите на Саркози. Бившият държавен глава отрича да е извършил действия, целящи да постигнат фалшива оправдателна присъда по свързаното с Либия дело.